Зонарт в първото издание на Зонарт за 2014 година продължава. В студиото вече е Никола Райков. Здравейте! Здрасти! Вие сте познат вече на нашата аудитория като автор на приказката "Игра", голямото приключение на малкото таласъмче. Това обаче, което не знаят нашите зрители, е, че още преди коледните празници на 2013 година първият тираж на книгата се изчерпи. Всъщност първият тираж се изчерпи още края на октомври, началото на ноември. Коледните празници бяха много успешни. Нормално хората купуват за децата. Всъщност вторият тираж вече на 2/3 изчерпан. Добре, сега това е хубаво да уточним по какъв начин се разпространява вашата книга. Това, че тя не се продава в книжарниците, т.е. тя не се разпространява по конвенционалния път, но пък очевидно този подход се оказва успешен. Да, така е. Книгата се разпространява само онлайн, но както вие казахте, за сега това доказва, че вече и в България хората очевидно пазаруват онлайн и са готови да направят покупка онлайн. Разбира се, роля играе това, че сме изключително активни онлайн, нали, в Facebook, в YouTube, всевъзможни по форуми и така нататък. Директната връзка между мен и между хората, техните отзиви, които аз получавам като обратна връзка и съответно неща, които аз мога да реша, примерно да им кажа да, оценявам, че примерно вие имате книгата вече, да кажем, ще ви пратя само картичките, понеже пуснах мини картички за Коледа, нали, така нататък, или искам да купя за еди кой си, така нататък, нормални неща, които, нали, иначе примерно няма как да отидеш в книжарниците, да кажеш. И да ги договориш. Да. Тоест, по-гъвкави сте. Да, и носи много по-голямо морално удовлетворение директния контакт, иначе просто стоиш и чакаш репортите от книжарниците как вървят продажбите. Добре, обаче тази книга е налична и онлайн, т.е. човек може да се изтегли. Аз, между другото, бях много изненадана да видя, че има и като свободен торент в един от големите сайтове. Така е, да. Книгата е налична свободно. Налична е като свободен, като торент за изтегляне. Налична е също в един друг голям български популярен сайт под различни електронни формати, Fiction Book и EPUB, които са подходящи за четящите устройства. Благодарение на екипа на сайта, които я преобразуваха. От самото начало тя беше налична още на сайта на книгата. Това е просто един вид развитие на тази идея, че книгата е свободно достъпна и всеки може да я прочете и да реши за себе си дали му харесва или не. Добре, това обаче не пречи ли пък на продажбите на книжното тяло, което предполагам, че е основният начин все пак да финансирате тази си дейност? Резултатите показват, че не пречи, очевидно. Нали, след като за този кратък срок вече втори тираж на изчерпане, даже бих казал, че най-вероятно са помогнали. Нали, трудно е да оценим каква точно роля е изиграл, но продажбите са доста добри. Добре, но това е точно обратната гледна точка и точно обратната, така, как да кажа, обратният подход на всичко, което се опитват да правят пък авторите и книжарниците и издателствата, по всякакъв начин да защитават авторските си права и да избягват публикуването на текстове в интернет. Сега, поне в България има и такива случаи, в които не е така, но те са главно чуждестранни автори. Така е, да. Бихте им казали на тях? Опитам се да докажа противното, че не са прави и че аз мисля, че това идва основно от праводържателите, не толкова от авторите и създателите на нещо, защото човек, когато създава нещо, особено в България, нали, количествата, които говорим за продаване, е трудно човек да се издържа от това нещо, т.е. това обикновено е някакъв вид странично хоби. И съответно автора би искал да достигне доколкото се може повече читатели, дори и те да не са си платили за това нещо, така че обикновено това нещо идва от праводържателя, издателя, който смята, че би навредило на продажбите. Вие споменахте в световен план вече има примери, че това не е така. Музикални групи, автори и така нататък много разподелят свободно и в резултат всъщност продажбите им са добри. Да, просто въпрос на гледна точка. Мисля, че също има значение дали това, което предлагаш, е качествен продукт или не. Защото когато го предложиш свободно, всеки може да прецени сам за себе си и да реши дали се струва това нещо да се купува или не. Да, вие имате вече преки доказателства, че продукта, който
предполагам, че с екип не сам предлагате на децата и на техните родители, е качествен. Една награда получихте вие през 2013 за тази приказка игра. Кажете няколко думи за нея. Всъщност основните литературни награди се раздават следващата година, т.е. сега 2014 пролетта са основните български награди за литература за изминалата година, така че тогава ще видим, нали, дали ще получим още някоя награда, но миналата година беше така едно приятно начало на фантастичния конвент. Това е събиране на хора, които харесват фантастиката, фентазито, автори, илюстратори и така нататък, обикновени фенове. Беше присъдена награда на книгата за цялостно изпълнение за литература и художествено оформление за тяхната цялост. Да, за фентази, като детска книга или изобщо във всички категории? Те не са точно категории, те раздават определени награди за неща, които са им харесали. Един вид наградата е за това, че литературата и художественото оформление се допълват и са само по себе си всяко на достатъчно добро ниво. Цялостна стойност. Добре, да. Имате ли номинации? Казахте, че основните награди се раздават сега пролетта, но... Все още не са... Не са излезли номинациите. Не са излезли номинациите. Те започват някъде март месец започва сезона, когато март, април, май вече излизат номинациите и самите награди. Така че ще очакваме с нетърпение. Късмет ви пожелаваме. Сега, нека да видим обаче едно клипче, което представя книгата, за да можем да продължим да си говорим малко повече за нея защото в крайна сметка всичките тия продажби доказват, че тя успява да стане любима книга на децата, на техните родители, но и на техните учители. Нека да видим, колеги, това кратко видео и после ще продължим да си говорим в студиото. Ето я приказката игра в минутка, в това клипче, което видяхме. И понеже сте в постоянна връзка с хората, които си купуват тази книга, какво споделяте? Защо стана любима на учителите? Изключително позитивни са отзивите. Това е много зареждащо за един автор, значи нямам нито един негативен отзив за сега. Споменахте учителите, да, педагозите също много харесват книгата, може би са 30-40, вече нямам точна информация. Училищата и детските градини, които ползват книгата като учебно помагало. Имах изпратени дори снимки от една училка, която за първия учебен ден беше приготвила така отстрани на дъската. Имаше макет на таласъмчето, на картата, направена с материали различни от хартия, изрязани и направени. Едно колело, което се въртеше, къде ще попаднат, в коя зона ще попаднат децата. И така беше книгата беше да обогатила със собствени задачи и неща, които участват вече в учебния процес. Много интересно изглеждаше. По какъв начин може обаче вашата книга да се използва като учебно помагало, да развива какви умения на децата? Според мен основните неща, които развива е първо фантазията, защото показва, че историята не се случва по точно определен начин, а може да има различни вариации, което веднага провокира въображението на детето да си доизмисля други вариации. Другото, което ги учи, е, че трябва да направим избор и в резултат от нашия избор
историята се променя. Тя е различна в зависимост от изборите, които правим. И така всеки носи отговорност сам за собствените избори, които прави в живота си. Важно умение в живота, безспорно. Другите неща са вече чисто така по ежедневни смисъл, примерно броене, цветове и така нататък. В края на книгата има един списък към родителите, очевидно и към учителите, които могат да го използват, как да обогатят, развият, понаучат това в книгата. Споменахте вече, че и вторият тираж е почти изчерпан. Успяхте ли по някакъв начин да обогатите книгата или изданието между първия и втория тираж? Получи ли се? За съжаление не се получи, защото по чисто технически причини нямаше време. Печатница, с която работим в първия тираж, беше затрупана от работа по празниците. Да. Трябваше да намерим бързо втора печатница. Принципно имаше договорка да се ползват същите файлове по чисто финансови причини с първата печатница. Когато вече трябваше да намерим втора, нямаше време, когато да променим някои неща по изданието. Все пак успяхте да добавите някакви неща към приказката игра по време на Коледа и вие виждам, че сте донесли тук, кажете. Да, това е, не знам нататък, може би към камерата трябва да посоча. Това е картичката, която изпращахме. Отзад на нея има отказ от още по-голямото приключение на малкото таласъмче. Това са едни игри, които са хем самостоятелен продукт, хем могат да се използват и с книгата. Има 4 различни видови игри в тях. Едната е в комбинация с книгата, другите 3 са самостоятелни игри, като са за различна възраст. Има за по-малки деца, има и за по-големи деца. Четвъртата игра става и за възрастни. Играхме 2 часа и една вечер на нея. Така че да, успяхме да обогатим. Отзивите също са много добри за игрите. Добре, обаче този отказ, казахте преди малко, отказ от още по-голямото приключение на малкото таласъмче. Какво още по-голямото приключение на малкото таласъмче? Още по-голямото приключение на малкото таласъмче е втората книга след тази. Ето, покажем тази книжка. Като всъщност имаше гласуване между феновете, коя да бъде втората книга, дали продължение на тази или друга, която се разказваше за една обикновена футюйлонка. Футюйлонката е малко същественица, което живее в футюйла. В футюйла, да. И така успя да спечели таласъмчето, но всъщност само с няколко гласа преднина, което мен лично ме радва, защото показва, че има фенове книгата, но показва, че и нещо ново, което пише, също се приема добре. Тоест, така най-доволен съм от резултата, че хем спечели таласъмчето, хем беше с малка преднина. Добре, но след като сте предоставили на вашите фенове 2 опции, значи имате повече от една идея. Да, имаше по една глава написана, начална и те имаха възможност да прочитат първата глава от двете неща и да гласуват. Така е, да, имам идеи. Да, а това означава ли, че ги осъществявате, реализирате двете едновременно или сега историята с футюйла ще остане малко на заден план? Историята с футюйла ще остане малко на заден план. И ще продължите кога да очакваме в такъв случай още по-голямото приключение? Предполагам, че на края на март, началото на април месец. Ще успеете да я довършите толкова бързо? Надявам се. В смисъл, сега активно пиша в момента. После има доста художествено оформление, илюстрации и време за печат. Това е така, може би, оптималният срок. Възможно е, разбира се, да се получат някакви забавения непредвидени. На кого ще заложите за художественото оформление? В първата книга художественото оформление беше от илюстратори от цял свят. Сега променям малко нещата. Смисъл, пак ще има илюстрации на художници до голяма степен тези, които са илюстрирали първа книга, но ще участват най-вероятно и български илюстратори. Тук всъщност едно момиче пак от Стара Загора е автор на тези илюстрации. Другите са много дребни да се видят, но тук се вижда, може би, таласъмския дядо Коледа. Така че тя най-вероятно също ще участва във втората книга. Възможно и други български илюстратори да се включат. Казвате илюстратори от цял свят. Как успявате да ги намерите? Как успявате да им платите дори? Защото... Онлайн. Да, има сайтове, в които те предоставят творчеството си срещу заплащане. Съответно, някой, който му хареса нещата, може да ги закупи, да ги ползва за книга, филм и така нататък. За каквото си иска. Така постъпихте с първата част, предполагам, по същия начин. Добре, освен да оставим феновете, да чакат още по-голямото приключение на малкото таласъмче, обикновено такива книги фентази са придружени с допълнителни материали, атласи на света, в който се развива действието, различни такива допълнителни книги и книжчици. Освен тези карти, освен тази картичка, вие предвиждате ли нещо такова да направите? Да нарисувате този свят? Има най-различни идеи. Вече въпросът е доколко ще стигне времето
възможности за осъществяване. Дори сега, всъщност, като е приключил коледния пакет, продължава да пристигат запитвания за картите. Те са почти изчерпани като тираж. Доста точно успяхме да предвидим коледните празници, какви ще са продажбите. Но има идеи за бордова игра, която най-вероятно ще бъде вързана с втората книга. Бордова игра така звучи много тежко. По-скоро, ако се спомните, имаше от 10 години едни игри, в които така карти се залепяха една до друга и можеше с зарче с шпион, който обикаляш, да избереш по-късия и по-опасен път или по-дългия и по-безопасен път и така да се прехвърляш от карта в карта. Нещо такова се представям. Има сега предложение и от един приятел за един вид дървен пъзел, който е по картата. Смисъл, дето само да разполага нещата, които са от картата, като дървени макети. И таласъмчето съответно да може да се мести, нали, зависимост от приключение. Така че да, идеи има разнообразни, вече ще видим кои от тях наистина ще се реализират. Вие самия, понеже така и педагози, пак ще се върна на тази тема, са използвали играта, вие самия имате ли такова образование? Т.е. как успявате да предвидите какво ще е интересно на децата? Как успявате да давате и съвети дори на родителите как да се занимават с тях? Имате ли такова образование и въобще откъде идва тази идея? Не, нямам педагогическо образование, но специално за себе си съм установил, че всички неща, които съм занимавал и са получавали добре в живота ми, всъщност нямам образование за тях. Смисъл преди това и до сега се занимавам с веб дизайн, нещо, което не съм учил. Занимавал съм спрямо с режисура и клипа, който видяхте е мое дело. Нямам такова образование. Специално за педагогическата част разчитам най-вече на сина си, който е сега на 4 години и половина. Неговите реакции, неговите реплики, така опитвам се винаги да се допитвам до него. Четем веднага главата, когато е написана първо с него и следя реакциите му. Понякога самите реплики в книгата често са моделирани по негов начин на изкъсили думи, които използва. И така успяваме да... той разпознава ли се? Стана ми интересен този подход. Всъщност вашия малък син, вие първия редактор, той разпознава ли се в героите на приказката? Или още не? Да, в смисъл разпознава се. Така сега във втората книга искаше таласъмчето директно да се срещне с него, така че имаме една глава, в която... Справедливо е, трябва да отдадете дължимото на редактора, винаги е така. Имаме една глава, в която таласъмчето се среща с него. И изобщо втората книга, така идеите ми са и до момента се получава, е да бъде още по-разчупена и нестандартна. Таласъмчето може да се срещне и с автора на книгата, и изобщо така с детето, което чете книгата. Точно това ще да казвам, внимавайте да не ви се наложи да пишете персонални глави за всяко дете, което чете книгата. Предвидено има глава, която е така обща, която се отнася за детето, добре, измислили сте го. Да. Предвидели сте този риск, защото при положение, че сте в такава близка връзка, нищо чудно да ви напише някой, да почнете да получавате мейли от вашите почитатели, че искат всеки един от тях да се срещне с таласъмчето, но дори решение този проблем, така ли? Да, решение. И освен това, предвиждам сега през януари месец по някакво време също, може би ще обявим на един курс "Станете са автор" на още по-голямото приключение, в което хората могат да дават идеи и предложения и тези, които ми харесат най-много, могат да попаднат в книгата. Добре, в такъв случай да кажем на нашите зрители, че трябва да следят вашата онлайн дейност. Да, и Фейсбук ако не ползват Фейсбук, разбира се, могат да следят сайта, но Фейсбук е най-активен. Да. Там и самите хора така са по-активни и вече могат да се включат директно. Да, за да можете да се включите действително в създаването на втората приказка игра, още по-голямото приключение на малкото таласъмче. Благодарим ви за това участие. Успешна нова година. Успех на тази приказка, на малкото таласъмче и на вашия първи редактор. Най-вече успех и здраве пожелаваме ние в това студио. Така завършва първото издание на предаването Зона Арт за 2014 година. Госпожи и господа, ще се видим отново следващия понеделник в това студио. Успешна седмица и весел празник до вечера!